Днес е 9 май, денят на Европа, денят на победата. И това е символично. Пус всегда будет солнце, пус всегда будет небо, пус всегда будет мама, пус всегда буду я. И нека тези вечни думи, слънце, небе, мир, мама, символ на любовта, мира и разбирателство, бъдат мото на нашия концерт. Музиката е един от видовете изкуства. Подобно на живописта, театъра, поезията, тя е художествено отражение на живота. Музиката служи за взаимно разбирателство между хората, пробужда и поддържа в тях чувството на родство. Музиката е език на звуците и интонациите, отличава се с особена дълбока емоционалност. И именно тази емоционалност премахва всички граници между нациите и държавите.
трябва да изразява всичко това, за което няма думи, но което напира в душата и иска да бъде изказано. Веска Генкова от 11-ти Б клас ще изпее песента «Лугар Крешно» от Май Хев на Рояла Людмила Чопева. Thank you.
кипят страсти, носят се във вихъра огнени танци, в основата на които е националната мелодия народната му Армения. Дует «Танци на девойките» от балета «Даяне» на Хачатурян ще изпълнят Мария Стоименова и Ирина Бичева. Thank you.
право. Браво на вас! Thank you.
дял от българската музика заемат обработките на народни песни и мелодии. Освен това, редица композитори съчиняват авторски произведения, чиято мелодика е съвсем тясно свързана с народната. Пиеса от Парашкев Хаджиев, изпълнение на Иван Стайков, Цигулка, Тодор Пързаков и гитара на Даниел Стоялов.
личността на всеки народ се оглежда и усеща в неговата музика, песен и танец. Ще чуете китка от народни песни в изпълнение на момичетата от 11-ти клас. Предавам песните от уста на уста. Една от тях е «Ой, кажи, кому ме хранино».